твой приятел и да му поискаш 500 лева, да му видим каква му е реакцията. Имаме ли такъв доведен човек, който ще свърши работа? Сега ще звъня на брат ми. Ма не ми е истински брат. Добре, това е важно. Ицето и сърце. Ало, Ице, трябват ми спешно 500 лева на заем. Имаш ли да ми дадеш? 500 лева. Да, нямаш. Колко имаш? Имам 100 лева в мене. Толкова. Само моля, питаш баща ти, кажи му, че са за мене. Какво ти трябва да има? Измисля нещо. Не ти достигат за iPhone. За iPhone? Кой си купил айфона, бе? На валката. Ти тъпли си, бе. Случи се. Без да иска го бутнах. Валка. Валката не е тука. Говори от на телефона с майка му. Кажи, много ядосан. Много е ядосен, ще ме бие. Нали го чувам как ти суфлира, бе, тапанар? Аре, че цяло обичам те. Добре, надявам се да няма проблем, брат. Заповядайте тези пастъци. Представи се чудесно.